повече, толкова повече. Ще бъдем ли приятели завинаги? Попита Брасчо. Дори и за по-дълго, отговори Мечо Пух. Тези мъдри слова са цитати от безсмъртната книга Мечо Пух, написана от Александър Милн преди 88 години. Ние, група Мечо Пух, сме вдъхновени от популярността на главния герой и приятели и по един наш своеобразен и мечопуховски начин решихме да организираме една фиеста, както и миналата година. Днес е празникът на Мечо Пух. Деца, празнувайте с нас! Да пускаме балони към небето, просторът да ехте от детски смях. Скъпи родители и гости, добре дошли на празника на Мечо Пух. С песента знамето ни е трицветно. Поздравяваме всички, които сте дошли да ни уважите. Предпочитат децата.
Нашата родина е България. Нашето село е Ебланово. А коя е родината на децата, знаете ли? Отговора ще ни кажат Айла, Айше и Денис с стихотворението Къде? Къде на сладко пеят птичките, синикарите, кукуличките, в кланте зелени, където са родени? Къде най-бистро е поточето? Къде е весело е клокочето? Горе в планите, скрито се скалите. Къде като сятата в полета, най-радостно растат децата, в своята градина, в детската градина. Децата от Мечопух много обичат да пеят песни, затова през учебната година научихме десетки песни. Една от любимите ни е песента Художник. Децата от Мечопух са много любознателни, много амбициозни. Разказват за космоса, за динозаврите, за тропическите животни, за електрическите змиорки, за кораба Титаник. Като пораснат, някои искат да станат детски лекари, някои лаборанти, някои учители, пожарникари, полицаи. А Димо мечтае да стане капитан на голям кораб, като Титаник. Да чуем неговото стихотворение, капитан. Сам направи книжна лодка, пака ли е шадрана, не ще лъде на разсотка, мини Сашко и Иван. Ще отплаваме тогава с екипажа на запчет. И каквото ще разстава, капитан ще го да аз. А нашите юнаци Бейкула и Байрам много обичат спорта и игрите. Да чуем техните стихотворения.
на свеже, не съм свежа и честа, и честно хубава изглед, като ясно слънце грея, като рано птича пея. С охота за това, като за това разтъваля. Между децата. Между децата, най съм силен в играта. Доля ми се се надвивам, уморя ми се започивам. Рано ставам всеки ден, да съм силен и за смен. И с? С борда, радост пея, 100 години да живея. Поклон. Слънцето напоследък много се сърди. Даже днеска беше много, изключително много сърдито. Чак ни провали програмата. Все е намръщено. Крие се зад облаците и мързелува. Деца, хайде да събудим и развеселим слънцето с коя песен? За учителите, а именно 24 май. Хюсеин Бозов, Хюсеин Баджаков и Менекше поздравяват всички учители, макар и късно. Рано утре е с децата, дъхът ще набере, ще ме кичат пред склада и ти ще изпеда. Сега ще пасте дени от полет на ниточи и на лоди въздодени на вечерето. Че настъпва светла дата, родния свиден край, празник на светите братя. 20
похвала. Браво! А всички детски учителки от ЦРГ Слънчо ще поздравят Сулейман и Шербан. Че ми е възпитая, да стъм и добри, след часа дори остава да играем в нас игри. Една излете ни вода, една сотка парка, но когато се доходим, чувствам се в парка. Как? Всички, как? Песен за буквите. Тази песен я разучихме по желание на децата. Нищо, че е малко сложна за нашата възраст. Но какво да се прави? Мечо Пуховците така пожелаха. Вдъхновени от новите знания за книжките и буквите, Селви и Джунка Ботова научиха стихотворение за нашата азбука. Нека ги чуем! Тъкачета чудесни, 30 точно са наброи, знали някой още кой? Подведени в редички, фанали се за ръчички, думички съставят те. По редичките с очички, смело тръгва и знай дете,
тези другачета чудесни, който свикне да дружи, пътят ще намери лесно и на път ще продължи. Браво! 24 май мина, а 1 юни денят на детето предстои. Ведаат и Хюсеин Краев ще поздравят всички деца с стихотворението 1 юни. И слънцето по-ярко блести, че наят на детето на младост и лови мечти. И птичите? По-радостни? По-дивен? И всичко по-хубаво днес е от весела глъч оживено, че детският празник донесе надежда за утрешен ден. И последната песен, която ще изпълнят мечопуховците, е песен за пътните знаци. Да чуем кои са предупредителни и кои забранителни знаци. Указателните знаци са правилни със си.
сме и много артистични. Следва драматизация по приказката Заянци баянци. Участниците са Селви в ролята на Заянцето баянцето, Димо Кума Лиса, Бейтула Ешаро, Байрам ще бъде Кунчо Вълчо, Джука Малова ще бъде Мечо и Айше Петло. Отдавна, много отдавна, преди много-много години, когато още животните можели да говорят, имало едно заяце-баяце и една кумалиса, които били големи приятели. Заяцето-баянцето предложило на кумалиса да си направят къщички и почнали да строят. Заяцето-баянцето си направило къщичко от кори и шума, а кумалиса от лед. Хубави къщички се направихме, Лисо. Моята е по-красива. Виши я като дворец. Трябва е отлед. Моята ли е подобна? Нещо, че е от кори и шума. Моята е красива, твоята е дръсна. Моята е красива, твоята е дръсна. Не ме дръсни, се съжаляваш. Твоята е дръсна. Изгрява слънцето и ледената къщичка на Лиса се стопява и тя остава без къщичка. Заянце, баянце, отвари ми да се стопля поне едното краче и после другото. Лес, лес, отди се краченцата. Баянце, баянце, дай да се стопля поне едноличката. Лес, лес, подли си вълчката. Заянце, баянце, подлязвай петели. Лес, лес. И кумалиса влиза в къщичката на заянцето и се настанява удобно на креслото. И изведнъж става много лоша. Чувай, заянце, тая къща е моя. Хайде, лън, ако не ще те изявам. Ей, като пашатка, защо плачеш? Като е плачена с хубавичка, топличка, къщичка, а не съм я изгони. Аз ще изгони. Не, няма да можеш, те е лоша. Аз ще изгони. Е лоша сме. И заедно отива с кума Лиса. Хайде, Солът! Я мълчете, не ревете, ако стана, колко вона на печета ще история вам говоря. Тише, мой.
Аз съм горя луна. Ще е за коня. Ела с мен. Защото в първия учебен ден на 15, на 16 септември, т.е. когато стартира вашето състезание, бяхме заедно. През цялата година ви наблюдавах как се стараете да сте много умни, старателни и да събирате повече картончета. И ето, че дойде края на това състезание днес. Затова се радвам, че имате победители. Но мисля, че всички сте победители, нали така? Да. Радвам се, че мислите така. Благодаря на всички,
че присъствахте, че ни уважихте. Това беше нашата проблема.